Здравейте! Отдавна не сме пускали клипчета. Днес ще покажем нещо малко по-интересно. За съжаление сме много затрупани с работа, заради което съжаляваме, че не пускаме вече нови материали, но обещаваме да се поправим. Днес имаме първия по рода си такъв амортисьор, който ще снимаме. Става въпрос за Magneto-Logical амортисьор или така търговско са известни като Magnetic Ride. Амортисьорите са от Acura, внесена от Америка. Acura няма такива смисъл, в България трудно ще се намерят. Производството са на BWI, както почти всички, доколкото знам, Magneto-Logical амортисьори. Какво означава Magneto-Logical? При обикновените амортисьори имаме бутало с клапанно тяло и масло, което минава през определени отвори, през буталото, то създава съответно съпротивление. Тук е много по-интересно. Тук маслото не е обикновено хидравлично масло, а в маслото има стружки, има много фин, като метална прах. И амортисьорите се втвърдяват и омекотяват мигновенно с ток. Как се случва? В момента, в който се подаде електричество на буталото вътре, което е в маслото, то създава магнитно поле и около него самото масло изведнъж за части от секундата става гъсто като бетон. Колкото повече магнитно поле, толкова по-гъсто става маслото, с което толкова по-твърд става амортисьора. В Америка са доста разпространени. Първо бяха така, почти на всички корвети се слагаха, на доста кадилаци. Последно време в Европа се слагат на премиум колите като Ferrari, Audi R8, последния Мустанг, той пак не е европейска кола, но като цяло на премиум автомобилите. Няколко също интересни неща. Принципът е много прост и много гениален и същевременно заради самия му принцип, т.е. абразив в маслото, са и доста капризни. Т.е. заради маслото вътре има части, които се износват и протичат, заминават тези амортисьори, защото просто вътре постоянно движението е в масло с метална прах. Маслото, само да знаете, е изключително опасно, отровно. Никога не го пипайте с голи ръце, ако такъв амортисьор протече, защото финните метални частици са толкова тънки, толкова малки, че минават през порите на кожата и могат да попаднат в кръвта, оттам в мозъка. Маслото се произвежда от Ward, мисля, че Ward беше, единственото в света, които ги правят. Литър е към 1000 евро, ще ви излъжа там някъде, и вътре то се вижда като графит, като метална прах. Даже винаги преди употреба трябва да се използва. Това е ново масло, което се използва за ремонт на амортисьорите. Между другото, забравих да кажа, почти всички такива са на пружинно окачване. Тоест имаме пружини, нямаме въздушно окачване, пружини с такива Magneto-Logical адаптивни амортисьори. Това е преден амортисьор, това е заден от Acura. Четирите са ни изпратени, просто ги показвам като модел, кой как изглежда. И предния изглежда много интересно и той е почти същия както на Land Rover Evoque. Всъщност това е долната част на амортисьора, на предния амортисьор. Той е обърнат наобратно. Това е като цял пълнител. В него има друго бутало, което е хванато тук отдолу. От тук влиза тока. Този си е обикновен, тук е стеблото както е. Така че при предния сепаратора всъщност е горе високо с гъста. Качваме го на стенда, да видите какво се случва, каква е графиката, след това ще го отворим, ще покажем и маслото какво представлява и как реагира на магнитно поле. И разбира се, след като го отремонтираме, отново на стенда. Не забравяйте да потърсите подобни видеа за Magneto-Logical амортисьори в интернет и не се изненадайте, че никъде няма да видите такова нещо отворено. Опасно е, отровно е, така че трябва да се прави само от професионалисти. Не го забравяйте това. Сложили сме го на стенда, да му направим един тест. Да видим каква графика ще изкара. Графиката е тоталка, в смисъл в момента амортисьор работи само на газ, масло вътре, доколкото може да има изтекло, вероятно е останал само металния прах,
колата е доста висяла на едно място, в такъв случай то вътре става като камък. Графиката е смех. В едната посока 11 кг, в другата буквално на всички скорости почти едно и също съпротивление. То е аут от всякъде. Отваряме го после и продължаваме с тестовете. Ето го самия амортисьор в ръцете на колегата. Това е самия амортисьор като пълнител. То не е като пълнител, това е самия амортисьор. Другото е като кожух. Ето го кожуха. За малко да направим беля и добре, че сме с ръкавици. Колегата е с ръкавици. Защото при вадене на самия пълнител от тялото, той е обърнат, се оказа, че маслото изтекло в него. Тук между пълнителя и стойката има едно уплътненице, малко. И въобще не предполагахме, че Magneto маслото ще изтече, т.е. изтекло от самия амортисьор и се седи вътре. И това е много гадно, защото е много отровно. Сега ще ви покажем стружките какво правят вътре в него. Така, както обещахме, отворихме амортисьора. Това реално е амортисьора. Останалото е нещо като държач, да речеме. Това му е цилиндъра, в който се намира маслото, гъста и сепаратора под налягане, стеблото с буталото. Това нещо влиза, така се движи вътре в цилиндъра и през това бутало, през тези дупки, минава масло, създавайки съпротивление. Това нещо играе ролята на електромагнит, създавайки магнитно поле, така прави маслото доста по-гъсто и като стане по-гъсто създава съпротивление. Проблема е, че маслото е доста абразивно и износва доста бързо всички каучукови изделия вътре. А те са опръстена на сепаратора. Това нещо отдели маслото от гъста. И най-важното, и в случая, което не е проблема, масния семеринг и водача. Това е водача, който фактически седи тук в началото на тръбата и през него минава стъблото. Той така е втулката, през която се движи стеблото. Но в него е запресован масления семеринг. Тази, не знам дали може да се види. Масленият семеринг е износен, при което течната конзистенция от маслото, течната част е изтекла и са останали само стружките. Останал е само кал. Това нещо, разбира се, няма как да работи. То е като паста, супер твърдо. Даже много по-твърдо от грес. Като желе. И заради той амортисьора не е функционален. След като сменим водача с нов водач, защото тези, освен че заминава масления семеринг, той самата втулка се разбива, започва да има хлабина и луфт. След като го сменим, ще бъде всичко събрано отново, с ново масло, газифицирано и тъй. И ще е готов за употреба. И понеже е интересно, играем си с колегите с масло, с амортисьор, решихме да ви покажем и как реагира на магнитно поле самото масло. Това масло сме го извадили от... Това е старото масло от самия амортисьор. И да, като каша е с масло. Колегата пуска магнит и виждате какво се случва. Сещам се за Терминатор 2, беше подобен. Виждате как изведнъж си намали обем всичко. Оп, и става течно. Тук става твърдо. Красота. Това нещо по време на движение при суперспортните коли, висок клас, компютър променя тока, променя магнитното поле на буталото вътре, с което променяме характеристиките на това масло, което виждате в момента, и мигновено става много по-твърд или много по-мек в зависимост от настилката, в зависимост от режима на каране. Ненадминат комфорт и характеристики за спортен автомобил, съчетани с пружинно окачване. Тоест няма въздух, няма проблеми. Съжалявам, но продължаваме с
игрите, сега пък колегата си играе да го мести цялото. Така е да гледа човек и да каже хора без работа. Айде стига, толкова сме забавлявали. Тест след ремонта. Ремонт, в който ви показваме какво има вътре. Сменен е водача, както вече се обосновахме, с нов маслен семеринг. За съжаление, стария маслен семеринг беше доста износен, заради което беше изтекло маслото. Опръстане на сепаратора заминал. Все неща, които са причинени заради голямото износване, причинено от маслото. То буквално е събразив. Масло пълно събразив. На Magnetic Logical амортисьорите графиката е много странна. Тя е правоъгълна, не е като картоф, както на останалите. И в момента виждаме амортисьора колко е мек. Той наистина е изключително мек. Умишлено ви показвам сега това нещо, защото сега ще му подадем малко напрежение. И ще пуснем отново тест, за да насложим двете графики една върху друга, с и без напрежение. За да се види първо, че втвърдяването и омекотяването работи, и второ, че амортисьора запазва абсолютно всички свои характеристики след ремонта, направен при нас. Веднага се вижда почти десеторна разлика на ребаунд, което е доста сериозно. Така, сега ще пуснем и ръчен тест, за да ви покажа още нещо. Така, пускаме го на максимално натоварване. Така, гледаме графиката, натоварването. И сега си играем с електричеството. Штрак, колко е мекичък. Тежък, още по-тежък, над 200 кг. Връщаме 70 кг. 250. Чудна работа. Мигновена при това. И така. Очаква го дълъг живот. Всъщност не го очаква дълъг живот, защото те са конструирани да не живеят дълго, просто да работят както трябва в спортните коли. Хубавото след нашия ремонт е, че той вече е обслужваем, така е направен, че дори след 100-150 хиляди километра да се износи отново, при нас за жълти стотинки може да бъде обслужен и всичко да си дойде отново на мястото. Всъщност това се случва с абсолютно всички амортисьори, правени при нас. Всичко добро и много здраве!